едно заклинание, което често ще четем, за да може да се сбъдне. Да бъде. Отново е време разделно. Отново са дни за проверка. Отново понесли ген и талант. Отлитат децата на запад. Отново магии и козни. Ще прозрем ли съдбата? Минало, настояще и бъдеще. Нашата длъжност тук на земята. Ерата на мъдростта. Отново след хаосът да бъде слово. След словото, чрез словото да бъде дело. Да бъде светлина и свобода. И бъдни дни. Да бъде българският дух. Да бъде българския род. България да бъде тук, днес и завинаги. Да бъде отново и отново да бъде. Казах.